Това е тяхната битка. Те са децата на България и се борят за глътка въздух. Борят се за живота си. Децата в реанимация мечтаят да станат от болничното легло. Да ходят. Да дишат. Да живеят. Българио, това са твоите деца в най-тежката битка. Подкрепи ги, като изпратиш SMS на номер 1117.